Изданието е резултат от дългогодишния труд и проучвания на периода 15-19 век и всекидневността на хората през средновековието. Включените в сборника 31 доклада са разработени от студенти и преподаватели на Великотърновският университет и на Софийският университет. Темите, представени в изданието, изследват различните аспекти от ежедневието на хората в средновековието – здравеопазване, хигиена, образование, литература, тържествени и обредни традиции. Сборника, който представихме днес и с който се опитахме да заинтригуваме студентите и мисля, че се получи за участие в следващите 2 години от проекта, наистина представя, може би, всички възможни акценти. От бит и всекидневие до всички онези злободневни проблеми на българина през средновековието и новото време. Сборникът с доклади е издаден благодарение на финансовата подкрепа от Европейският съюз по програма Развитие на човешките ресурси. Научните трудове са представени на кръгли маси и конференции, проведени в село Жеравна през 2009 година и във Велико Търново през 2010. Изданието ще е в помощ както на студенти, така и на историци и етнографи в тяхната професионална и изследователска работа. Проектът всъщност е известен като интензивна програма стандарти на всекидневието по линия на Еразъм и предполага един семинар всъщност, 10-дневен семинар, но вече не само с национално участие, но и с едно международно участие и партньорство. Международна конференция ще се проведе през 2013 година, на която ще присъстват студенти, преподаватели и научни работници от Македония, Гърция, Турция и Румъния.